Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте, уважаеми приятели! Днес ще ви заведем на едно изключително интересно и красиво място. Става дума за Равадиново Бургаско и то не къде да е, а в замъка Влюбен във вятъра. Една от най-големите атракции на Южното черноморско крайбрежие на България, а може би и на цяла България. Негов създател и собственик е Георги Тумпалов, който е осъществил една мечта. И тя изглежда просто прекрасно. За да ни разкаже повече обаче за романтичната история на замъка и за най-важните му забележителности, аз помолих моя събеседник. Това е господин Янко Кръстев, който е управител на замъка. Много е приятно при вас. Аз за първи път идвам, признавам си, но няма да е за последен. Много се радвам, че ви харесва. Първоначалното впечатление също е много важно. Между другото, всички наши гости са такива, които посещават замъка многократно. И причината за това нещо е, че тук има една магия, която привлича като магнит. Ние постоянно се развиваме. Всяка година строим по нещо ново. И повечето хора, които идват, те се търсят кои са новите неща, споделят помежду си. Ние седим какво става в социалните мрежи. Аз искам да кажа на зрителите, че те ще имат възможност да видят един филм приказка, който се казва "Легенда за замъка" малко по-късно. Но преди това, разкажете си, отбелязах си няколко неща, които избрах от вашия каталог. Нямаше как иначе да се ориентирам. Много неща правите вие. Постановки и концерти, конкурси за мис. Четох, че сте имали фотомонтаж, изложба на злато на Тутанкамон. Разкажете с няколко думи за тези неща. Замъка създава условия за провеждане на различен тип мероприятия по мащаб, по тематика. Обявихме международен конкурс за фотомонтаж, в който участваха художници, в който участваха хора на изкуството от над 130 държави. 130? От над 130 държави, като включително имаше от Афганистан. За мен беше голяма изненада. Да. В Латинска Америка абсолютно всички държави, аз ги следях по картата, кои участват. Просто каза се, че замъкът е много известен. Той вдъхновява хората на изкуството, вдъхновява мечтателите да развият своя потенциал. Някои от
Кандидатите участваха с над 10 разработки. Дори за повечето беше не толкова важно да спечелят конкурса, колкото да участват, да сверят часовника с другите Къде участници. беше поставена операта Аида? Операта тук беше поставена в този регион, където се намираме ние сега. Имаше декори високи по 20-25 метра. Продавахме 2 пъти повече билети, отколкото е капацитета на тази зона, но всички останаха много доволни. Между другото, много професионално се справиха от Бургаската опера. Аз съм имал щастието да гледам операта Аида в Египет, на фона на египетските пирамиди, залеза на слънцето. Вие сте един скрит пътешественик. Ами, да. Не съм много скрит. Да, благодаря за интересно. Беше и там, но тук успяхме да предадем тази атмосфера на операта на Верди и се надявам, че много хора мислят по същия начин. И сега да тръгнем по най-важните места в замъка. Например, много ме заинтригува мен Параклиса, защото вие там сте правили препис на история славено-българска. Това е още по-интересно. Параклиса... Той е възстановен така, както е била килията на Паисий, така ли? Параклиса, т.е. името на Параклиса е Свети Георги. Естествено, защото и собственика на замъка се казва Георги. Неговият внук, който носи трите му имена, Георги Костадинов Тумпов също. И това е името на Параклиса. Но преписа на история славено-българска беше наша идея, която възникна преди 6-7 години, когато имаше пак един период, в който в медиите много се дискутираше тази тема. Дали трябвало да се връща историята, хората как се представят. Помня, Божидар Димитров имаше много сериозно участие в тази цялата сага. Да, и други хора имаха сериозно участие и затова сега оригинала не е в България. Така е. Но оказа се, че хората ги вълнува тая тема. И ние създадахме такива условия за препис на историята, като всеки човек може да припише по една думичка дори, или по едно изречение. Там има създаден механизъм за препис, оставя се имената, оставя се това. И емоцията, която изпитва, е много силна. Аз съм виждал опашка от 10-15, от 20 човека, които чакат на опашка, за да припише 2 думички. Това от една страна. От друга, много чужденци, и то примерно основно от различните посолства в България. Примерно посланника на Северна Корея, на Куба. Американската посланичка беше тук също. Те участваха в преписа на история славено-българска. Но повече е важно емоцията, която изпитват българите. Защото аз съм ги виждал след това как ме е трепнало нещо в сърцето. И заради това трепване всъщност е целият труд, който правим. И аз мисля, че се заслужава дори само на един човек да му трепне нещо в сърцето и съм му казвал, ето ти си човека, който Паисий, като е казал, приписвайте тази история, ти си човека, който изпълнява волята на Паисий. И ние има вече направим на 20 преписа. Тук ги съхраняваме тия 20. Разбира се, подарихме един на българската общност в Турция, в Одрин, където има българска църква, едно село в Италия, където има там паметник на Васил Левски. Казахстан изнесохме целият ритуал в Павлодар, където живеят българи. Ние им дадахме целият комплект, нали, как се предписва, какво се прави, като ноу-хау. Много интересно. И сега какво правят? Там правят също. По същия начин там се намира иконата, която дискутирахме преди малко. Чудотворната икона на отец Димитър. Тя е също има много интересна история. Тя има интересна история. Това беше още преди 5-6 години, когато иконата е тук. Дойдоха от българската общност в Украйна, Бесарабия, хора, които между другото там е една голяма област, която се нарича Буджак. Тук също има Буджак. И покрай този Буджак и покрай техния Буджак се разбра, нали, че всъщност имаме много допирни точки. И тогава се казва, че от този край техния род, когато се е изнасял там, след една от многобройните
войни между Русия и Турция, когато българското население е било тероризирано тук и то се изнася там и това са големите пресилни. Много българи са напускали България по различни поводи, главно такива. Тая икона е била пренесена там, пазена е, след това е сложена в църква, по времето на социализма, първо по времето на войната едва се опазили. А как се озова тук? Те дойдоха и подариха тук. И това казаха, че всъщност става дума Дмитрий. Той е Димитър, Дмитрий. Сега така се сменят имената. И те подариха иконата, казаха, че тук е местото и че някой от роднините им бил завещал така, което просто е добре дошло, защото трябва да се сложи, да се завърти кръга на историята. Искам да кажа на зрителите, че тук има неща и за непцето. Имам пред вашата винарна. Да. Тя как се роди и какво представлява? Винарната, тя е едно от нашите интересни места тук в винарата, защото ние произвеждаме наши вина. Естествено, работим с български производители на вина, където даваме нашето име. Провеждат се дегустации. Винарната е част от всеки един замък. Не може замък без вино. Разбира се. Нали? И имаме наша запазена марка, бяло, червено вино, розе, други напитки. Винарната се намира отдолу под земята, тя има постоянна температура, която и влажността също се поддържа автоматично. Човек може ли да си купи вино тук? Може да. Трябва ли да притежава вашата валута Аполон? Кажете с няколко думи за нея. Ние създахме наша валута, Аполон, която е точно с такива номинали, както са известните валути в света. Направихме с всички възможни защити, които могат да съществуват. Отпечатахме в такава печатница, която печата пари, но тя служи повечето за рекламна дейност. Няма как да се пазарува с нея, дори на територията на замъка, защото преди всичко сме длъжни да спазваме финансовата дисциплина. Много ме заинтригува този музей на античните карти. И съм любопитен какво има в нея, какви карти има там. Музея на античните карти е наша идея. Само да ви кажа, ние по време на COVID-кризата, когато всичко беше много затегнато, нали? Всяка една индустрия беше засегната много силно от тази пандемия,
включително и туризма, изключително много. Но точно по време на пандемията ние създадахме 2 музея. Първият музей на порцелана, събрахме антична... Как да ви питам за него, но вие го споменавате, разкажете. Да. И второ, това е музея на античните карти. Музея на античните карти, основната ни идея беше всяка една карта да има собствена интригуваща история, защото има много интересни карти на света, които се повтарят до безкрайно. Например, имаме така наречени бизнес подаръци, каквито има още преди 300-400 години, но Сулейман Великолепен. Той е правил красиви карти, изящни, изпипани, който е подарял на свои партньори, политици от неговия ранг и така нататък. Имаме интересни карти, които са, пример, карта на българските мечти. Нещо, което никога не е съществувало като карта, но тя така е наречена картата. Карта на българските мечти, където са сложени територии, наименования, земи, интересни неща. Първата карта в света, която е отпечатана, също имаме копия на първата карта, която е направена от камък, която е намерена в Вавилон. И всяка карта се върви с историята. Тя върви с описание на 3 езика, включително да се и продава. Великолепна идея. Да. Великолепна интересна идея. А музея на порцелана? Музея на порцелана, той започна от наша сбирка. Там също е интересни екземпляри, защото има порцелан е много интересен материал. Нали, хората знаят, че има такива неща. Но как се произвежда? Каква е разликата между китайския и европейския порцелан? Как се разбират фалшификатите? Порцелана е имало периоди, който е струва повече от златото. Ние тук, разбира се, имаме и много оригинали долу при нас, които ще ви покажем. Имаме и партньори туристически агенции, защото ние работим много с туристически агенции. Имам специален въпрос за това. Да, те ми водят туристи от така наречена трета възрастова група, 70, 80, 90 години, които искат да играят тая игра Търсача на съкровища. Млади хора. Да, млади хора, но аз им казвам, че те трябва да са придружени от техните родители, иначе няма как да ги пуснем. Кажете го както е написано в каталога. Точно така е написано. От над 90 години придружени от техните родители. Придружени от техните родители. И тогава намалението колко? 80%? 80% намаление, никак не е малко. И много хора се ползват от тия наши отстъпки, които ние даваме. Да. Чудесно. Много добра идея и това, че имате информационни табели с брайлово писмо за хора с влошено, нарушено зрение. Аз ще ви отговоря точно каква е историята на това нещо. Това беше нещо, което не обръщахме достатъчно внимание. Но ние основахме Асоциация на европейските замъци в Рим. И когато основахме... вие основахте? Да, това е по наша идея. Асоциация на европейските замъци, на която ние сме основатели, в момента членуват включително и известния замък Химеджи в Япония, който е също в нашата асоциация. Но по време на основаването там излезе човек, който беше представител на тези организации, които са с нарушено зрение, с трудно подвижни и така нататък. И даде една статистика, колко много хора има от тях, които не могат да посетят такива интересни туристически места, което беше просто потресаващо. И аз преди да им отговоря на другите въпроси, които казаха, им казах, че се връщам в България. И това нещо го приемам лично. И както там отговорих на английски, door to door, ще ходя от врата до врата. Но този въпрос в нашия замък с хората с нарушено зрение, нарушена подвижност, ще има специално отношение към тях. И аз си спомнях това обещание и се гордея с това нещо. Прекрасно. Успяхме да направим и брайловото писмо, създадахме и алеи за движение на хора с тези колички, които те се придвижват.
Това е много добра идея, наистина. Да, благодаря. А кажете, това е кинетичната скулптура, така ли, която е задвижена от Кинетичната вятъра? скулптура, да. Кинетичната скулптура, тя е... Картата на ветровете. Тя е много подходяща точно за този замък. Ами, да, ние... Да. Наша изработка е. Доста време, почти година и половина я правихме. И продължаваме да усъвършенстваме. Да, защото тук ветровете са много силни. Оказва се, че кинетичните скулптури са за по-слаби ветрове. Тук някой път има ураганен вятър, който той е в състояние да събори голямо дърво. Какво става за скулптура и механика в... Прочетох нещо много, 2-3 факта много любопитни. Един от тях беше, че имали сте предложение замъка, т.е. господин Тумпалов, имал предложение замъка да бъде продаден и била предложена цена от 50 милиона евро, нали така, ако не наложи паметта? Значи това са легенди, които почиват на 100% истински факти. Легендата е сумата, която аз не искам да коментирам, нито организацията, които предложиха. Да, разбира се. А само ще ви кажа как завърши разговора, защото аз случайно присъствах на разговора, когато се появи много мощна организация с много по-голяма сума, която предложиха, но и собственика на замъка, и той е строител Георги Тумпалов, и неговите синове бяха категорични, че замъкът не се продава за всичките пари на света. Аз знам, че той е туристически обект номер 1 на България за 2018 година. 2018 година ние получихме тази награда от Министерството на туризма. Министерството на туризма има критерии. От техните критерии ние спечелихме тази надпревара, да я наречем, или тази титул, защото има много други достойни туристически обекти в страната. Да. Не, аз си спомням и една фраза на Божидар Димитров, професор Божидар Димитров, който казал: Георги, нас няма да не има вече, когато замъка ще бъде визитната картичка на България през света. Божидар Димитров беше наш приятел, наш фен. И мой приятел. Много се радвам, че имам възможност да го споменем. Тук историческия музей в Созопол носи неговото име. Улица има кръстена на негово име. Паметта му е жива тук. Освен това, той изнесе много силни исторически факти за историческите основи на замъка, които ако е възможно да се кажа по-нататък. Защото основният упрек е, че тук нямало такива западноевропейски образци. А замъци са строени много в България, но той каза, че е имало такова нещо, струва ми се. Да,
Той е започнал там, че тук е започнало строителство на Амадей Савойски, който е рицар, който е в един от рицарските походи към Цариград. Тук е водил бойни действия, но по въпроса за това, въпроса, който вие повдигнахте, много лесно се отговаря на този въпрос, защото ние нямаме архитектурен стил от типичните архитектурни стилове, да речем ампир, барок, ренесанс и рококо и не знам си какво. Стилът на замъка е приказен стил. И когато ти строиш замък, който се основава на приказките, колкото по-фантастичен и по-невероятен и приказен, толкова по-добре. И това е заслугата даже на собственика на замъка, защото той направи едно архитектурно чудо. Първо с начина на построяването, защото сам го е построил с 10 човека. Сега с 10 човека ти да се хване да строиш замък, как може да се нарече такъв човек? Аз затова в предварителния разговор ви попитах, т.е. ви казах, че искам него да го попитам. Дали той е щастлив, осъществил една мечта? Със сигурност е. Попитайте го, ще ви даде повече информация, но има още нещо, което малко хора знаят. Да. Първите 6 години са събирани само камъни. Ставаш сутринта, тръгваш с една газка или кола е тук в Странджа, цял ден ровиш в дерето и вадиш камъни. Те не са такива камъни, които са в резултат на взрив. Ето вижте ги тук. Те са така наречени живи камъни. То се рови в земята и като бебе го качваш по една кола всеки ден. 20 хиляди камък. 20 хиляди тона камък, това са 1000 тира. И ти 6 години събираш, като си правиш сметка, че на 6-та година ще сложиш първия камък и ще постигнеш това, което в момента е обявено за архитектурно чудо в Европа. Ние сме включени от топ 100 на това ще да ви попитам, колко асоциации членувате и така нататък. Членуваме може би в над 100 асоциации. Лично собственика на замъка е гостен от Американската архитектурна асоциация за постижения в областта на архитектурата. Носител е на златен медал в Италия на A-Design Award, което е най-престижният световен конкурс за архитектура. Има наградена от краля на Белгия и удостоен със званието с орден на Леополд II, който е строител на Европа. Имаме покана за аудиенция при папата. Няколко пъти имахме покана за участие в мероприятия в Обединеното кралство. Разбира се, ще му дойде времето на това нещо, когато построим замъка, да посетим и тия места. Имам един последен въпрос. Колко са посетителите годишно и какви взаимоотношения имате с туристически фирми, които вероятно ви изпращат туристи? Значи, аз ще започна отзад напред. Добре. Изключително добре работим с туристически фирми. Защото за туристическите фирми е много важно да им предоставиш качествен туристически продукт. Например, ние работим с някои от големи европейски туристически фирми, които само изискванията им за това от хода, как да се движиш, как да слезеш по стълбите без да паднеш или нещо, да не се случи друго, са толкова големи и като се почне от застрахователните договори и качеството на туристическия продукт, и когато ние съответствено отговарям на тези услуги, както се казва, качеството привлича качеството. Така е. Големи фирми идват, защото ние съответстваме на този стандарт. Естествено, имаме договори с около над 300 фирми. В момента, от които активно работят, точно казано честно, половината. А българите? Има предвид и българските. Говоря самостоятелни туристи, каквито виждаме и сега. Самостоятелни туристи са много и те са главно такива, които идват втори, трети, четвърти път. Те искат да видят какво много е станало тук. За разлика от някой друг туристически обект, преспокойно човек може да каже, аз съм ходил там, какво да гледам повече. И тук казва точно обратното. Айде да отидем да видим какво ново има в замъка. Ето аз ще ви покажа тук сега. В момента пак строим някакви чудеса. Пак има нови идеи в главата на собственика на замъка, който аз между другото съм го обявил за най-опасният човек за проекта на замъка. Защото той постоянно си нови идеи сменя, но винаги пък ги докарва до края. И много държи на детайлите. Детайла е едно от нещата, които са характерни тук за замъка. Може да прави нещо с огромни мащаби, както виждате тук и кулите колко са високи. Езерото е копано на ръка.
Езерото е 8 метра дълбоко, но детайла съществува навсякъде. Аз искам, и с това ще завършим, да пожелая на вас и на собственика, господин Тумпалов, успех, но най-вече здраве, защото успеха всъщност вие сте го постигнали. Това е, което искам да ви пожелая. Бъдете здрави и ние пак ще дойдем. Ами да, свикнал съм да чувам този израз тук. Добре дошли сте всеки ден. Много благодаря. Всеки ден можем да правим по едно голямо предаване и всеки ден ще ви казвам неща, които изобщо не сте предполагали, че съществуват тук. Вече съм сигурен. Да. Още нещо искам да ви кажа. Да, кажете. Къде се крие всъщност магията на замъка? Аз много често отговарям на този въпрос. Защо хората им харесва тук да идват? Те си дават сметка, ето когато един човек сам може да построи нещо такова от нищото. Тук една гола поляна е имало, едно нищо друго. От нищо да построиш един замък. И камък по камък да го нареждаш, да стигнеш до там, вече да говорим за детайли, да говорим до там, да има световно признание. Станахме в топ 3 на най-красивите замъци в Европа. Най-добра европейска фамилна дестинация. В момента феноменален туристически обект спечелихме в Куала Лумпур. Просто хората си дават сметка, всеки човек си казва, аз също имам мечта, аз имам потенциал. Ами какво чакам аз? Ето примера. Значи няма да отлагам повече, няма да чакам от понеделник, няма от 1 януари, няма от нова година, от днеска започвам. И познавам много такива хора, които запретнаха ръкави, идват тук изпод и така, да, аз ако не бях дошъл, нали, да видя какво става тук, аз нямаше да съм това, което съм в момента. Да, сигурно е така. Това нещо просто бута хората напред. И това е нещо, което и на нас не дава кораж да, буквално казвам, всяка стотинка, която влезе тук, ние връщаме обратно. Вие сте един великолепен пример. Пак ще завърша с това. Желая ви здраве. In love with the wind. It all begins with a wind and a dream. The castle is a life's work of a dreamer. A place of peace, rest and joy. Georgi Tumpalov laid the foundations of his masterpiece right here. Captivated by the mystic power of the never-ending wind, the wind that gently runs through the seasons. In love with the wind, lays upon the shores of the Black Sea and the foothills of Zosipol's village, Ravandanova, in southeastern parts of Bulgaria. The tale begins with a cross, down to the ground with a shovel by the hand of the dreamer. Years later, could still be seen from the bird's eye. Viewed from the top of the castle, symbolizes the directions of the world. To the east, it embodies the eastern wind, the heart of love and life. And if you draw a line, it reaches out and touches the top of Mount Everest. It represents the gentle wind coming from the land of shadows and spirits. Its line reaches all the way to Gibraltar Pass, the aquatic entrance to Europe. To the north, the line goes straight to the North Pole and symbolizes the mighty and unstoppable northern wind. To the south,
The line draws through the Egyptian pyramids, symbolizing the fire and spirituality. You can't define the source of the magic that this place holds. Is it coming from the towers that change color and shine, built from marble stones coming from the depths of the Stranger Mountains? Or is it coming from the masterpieces painted on the walls of its chapel? Maybe it is the lake with the black and white swans that merge its waters with the fountains of wishes. The fountain washes away the bad float, drawn sequences, and fulfills your wishes. Or maybe the true magic comes from the castle's builder, the king of the castle, its art and its spirit. Because you may not be born a king, but you may become one. It depends on how big your dreams are. But this is not all. If we walk around the earth, the projection of the castle will be printed on the remains of legendary Atlantis.